Благодаря ви. Благодаря ви много. Благодаря ви. Скъпи телевизионни зрители, уважаеми колеги и гости, уважаеми дами и господа, предстои да наблюдавате връчването на специалните статуетки на Национална музикална академия Мега Денсия Арт Рок Център за най-добра поп-певица, най-добър поп-певец, най-добър поп-дует, за цялостно творчество и за изключителен принос в българската поп-култура. Сред дамите за най-добра поп-певица са номинирани 4 известни имена. Госпожа Нели Рангелова. Госпожа Кристина Димитрова. Госпожа Ирина Флорин. И госпожа Маргарита Хранова. Уважаеми дами и господа, красивата Юлиана Дончева ще ви каже от кого трябваше да бъде връчена тази награда. Тази награда трябваше да бъде връчена от спортната звезда Наско Сираков, но... Но, тъй като футболът е почти на нивото на шоу-бизнеса в България, сложни конгреси, сложни проблеми, курс на долара и много други неща, затова господин Христо Петров ще съобщи името на поп-дамата на 96-та на Република България. Мега Денс, без Трайчо, каза Маргарита Хранова! Госпожа Маргарита Хранова, поп-певица на 96-та година.
Скъпи приятели, дами и господа, безкрайно съм развълнувана. Много се радвам, че получих този приз за тази година. Действително тази година за мен беше успешна и благодаря на журито, което ме удостои с тази награда. Бих искал да благодаря на всички, които написаха толкова хубави песни за мен и всички композитори, всички поети, текстописци. Не изброявам имената, и като списъка е много-много дълъг. От началото на моето творчество до ден днешен стават точно 25 години. Приемам тази награда като награда и за моето творчество. 25 години. Благодаря от сърце на моят съпруг, който толкова години е до мен. Кико. Благодаря и на вас, мила публика. Благодаря ви. Надявам се, че тази награда все пак няма да е последна. Благодаря ви от сърце. Маргарита Хранова, поп-певица на България за 96-та година. А сега Юлиана ще ви съобщи номинациите за поп-певец на 96-та. Юли, моля. И така, номинациите са Михаил Йончев, Илия Ангелов, Деян Неделчев и Веселин Маринов. Les projets qui sont restés en l'air, j'ai fondé tant d'espoir, qui se sont envolés, que je reste perdu, ne sachant où aller, les yeux cherchant le ciel et le cœur mis en terre. Hier encore, j'avais 20 ans, j'ai gaspillé le temps, en voyant l'arrêter, et pour le retenir, même le devancer, je n'ai plus du pourrir et me suis essoufflé. Уважаеми дами и господа, имам удоволствието да ви представя ненадминатата Йорданка Христова, която ще връчи тази статуетка. Мегаденс определи за поп-изпълнител на годината 96 номер 1 Илия Ангелов. Йорданка Христова, с любов след малко. Йорданка, искаш ли да пожелаеш нещо на поп-певеца на 96-та? Искам да не забравя, че ни обещал много ключове, не само към за стая, и за много хубави песни, които трябва да ни напише.
Много ти благодаря. Или имаш ли твоя микрофон там? Няма да пипаш микрофона на водещите. Благодарности от господин Илия Ангелов по песен 96-та. Първо, понеже съм си рокаджи, съм свикнал по-близо до микрофона, нали така, Данчо? Извинявайте за това нещо. Благодаря ви на всички, че сте тук, на Art Rock Center, на всички, които са гласували доверие да бъда поп-певец на тази година. Желая ви весели коледни празници, да сте живи и здрави. Тази награда означава, че рок-н-рола още е жив. Господин Илия Ангелов, поп-певец на 96-та на Националната музикална асоциация Megadance и Art Rock Center. Най-популярен дует за 1900